Когато оцеляването на Земята е застрашено, само двама герои могат да ни спасят. Няма никакъв начин двама страхотни образи като нас да се провалят! Здрасти, Петуния Пик! Откривам нови вкусове във фабриката за дъвки. Дай на мен! Еха, С какво се занимавате? ние сме двама старомодни приключенци! Време е за следващия етап от плана ми. И всичко ще бъде мое! Случват се някои много странни неща тук. Трябва да направя нещо. Какво ще правим? Какво ще правим? Трябва да се борим. Макар да не сме най-добрите за тази работа. Ти си страхлив, а ти си нърд. А пък аз просто ще си бъда шантът. О, извинявай. Но докато всички сме заедно, всичко ще е наред. Ще се отърва от тях веднъж и завинаги! Надявам се закаленото стъкло да го задържи вътре. Но това не е закалено стъкло. Дафи и Порки Нас не ни е страх от нищо. Сега с дъвчи и това! Махнете го от мен! ще отидат в космоса на едно шантаво извънземно приключение. Насладете се от първия ред, как аз ще взривя земята! Няма да ти се размине! Добре! Две праслета и един паток! Ще спасят всички! Денят, в който Земята избухна. Трябва да сме бързи. Само един герой може да свърши работата. Дафи! О, не О, не пак. Скоро в кината от Профилмс.